Кои са причините за болестите? Всички навици на ума и тялото, които изразходват огромна нервна енергия. Всеки фактор или сбор от фактори, които причиняват изтощение, са причини за болест. Ако пилеем енергията си по всевъзможни начини, ще се изтощим и ще предизвикаме развитието на още повече болести. При такива обстоятелства неизбежно елиминирането се прекратява или забавя и в организма се натрупват отпадъци. Освен това, обикновеният здравословен начин на живот не включва само промяна в хранителните навици. Половият и емоционалният живот, животът на работното място и у дома и всички други аспекти на живота, които изграждат всекидневието ни, са от основно значение за нашето здраве. Всички навици трябва да се възпитават и контролират, за да бъдат в съгласие с неизменните закони, управляващи живия организъм. Гладуването предизвиква основно изчистване на телесните течности и тъкани, но не може да ни предпази от по-късно замърсяване на същите телесни течности и тъкани, причинено от възобновяването на навика да се преяжда. Можем да се радваме на добро общо състояние, само докато живеем по начин, чрез който да поддържаме и увеличаваме вече придобитото. Ние живеем в епоха на свръхпреработване, особено що се отнася до храната. Всичко е рафинирано, отнети са хранителните му качества – печено, пържено, варено, преработено. Това е една от най-големите опасности, дебнещи съвремието. Това е също и основен проблем за хората, които искат да живеят, хранейки с екологично чисти продукти. Екологично чистите продукти, получени направо от природата, преди да бъдат унищожени от преработка и рафиниране, са единственият добър избор, доказал се във времето. И за хората, и за животните. Независимо от твърденията, че преработените и пакетираните заместители са също толкова добри или по-добри от екологично чистите продукти, остава фактът, че в лаборатория никога не са били открити или произведени действително пълноценни заместители на продуктите, получени от природата. При целия ми опит с храненето не съм открил нищо, създадено по изкуствен път от производители на храни, което да е равностойно на пълноценните продукти от овощната градина, стопанството или полето. Процесът на преработка унищожава или намалява ценните качества на някои или на всички витамини. Поради излагането на прекомерна топлина се унищожават ензимите и много от аминокиселините в протеините на храната. Тъй като хранителните качества се унищожават в процеса на готвене и основните хранителни стойности се отнемат в процеса на обработка и рафиниране, поставям главното ударение върху важността всеки ден да се ядат пресни, сурови плодове и зеленчуци. Наистина тази храна трябва да съставлява 60% от всекидневното меню. Няма съмнение, че ще бъде необходимо по-малко количество протеини за снабдяването на организма с дневната нужда от аминокиселини, ако те се консумират в естественото им състояние. Готвенето също притежава и допълнителен недостатък да унищожава голямата част от качествата на храната. Хранителната стойност се губи в соса, който изтича от храната, която готвим, губи се във водата, в която варим храната или я приготвяме на пара. Хранителните качества се изпаряват заедно с високата температура. Храната е също химически изменена и вече не е така пълноценна. Човек трябва да си създаде едно правило, от което никога да не се отклонява, а именно едно от ястията през деня да се състои от пресни сурови плодове и поне една голяма салата от сурови зеленчуци. Салатите често са твърде малки по количество, за да задоволят нуждите ни и често са приготвени от продукти като пасирани картофи, варени яйца, мариновани маслини и други продукти, към които е прибавена и мазнина. Салатите от сурови зеленчуци и ястия от пресни плодове са важен източник на микроелементи и витамини. Тези храни изобилстват от съдържание на хранителни вещества и са толкова необходими за човека, колкото и зелената трева е необходима за конете и кравите. За човек, който всекидневно консумира такава храна, няма да има нужда да взима хранителни добавки от микроелементи и витамини в таблетна форма.
Тези сурови продукти са естествен, природен източник на хранителни съставки с висока стойност и до момента химията не е създала техен пълноценен заместител. Микроелементите са така важни за развитието и защитата на организма, както и протеините. Те са от основно значение за формирането и поддържането на нормалната биохимия на кръвта, костите, зъбите, мускулите, жлезите и нервите. Нуждата на активния организъм от тези вещества е постоянна. Всекидневно част от тези микроелементи се използва и екскретира и те трябва да се набавят отново. Но не е възможно да снабдим тялото с микроелементи, като ядем вар и железни отпадъци. Възможно е да извлечем полза от микроелементите само като ги приемем, както са приготвени за нас от природата. Таблетните форми не са в състояние да ни снабдят със също толкова качествени микроелементи, които да заместят унищожените в храната чрез процеса на преработка. Нито ще се снабдим с качествени микроелементи от стрити яйчени черупки или смлени кости. Най-добрият източник на микроелементи е царството на зеленчуците. Протеините са широко застъпени в природата и рядко има причина да настъпи протеинова недостатъчност. Всичко, което расте, съдържа протеини. Така че, когато се храни с натурални продукти, човек всекидневно получава необходимото му количество протеини от няколко източника. Каквито и основни аминокиселини да липсват в един вид протеин, сигурно е, че те ще бъдат компенсирани от друг вид аминокиселини в друг вид протеин в храната. Ядките са най-добрият източник на най-полезните и най-подходящи протеини. Зелените листа съдържат малки количества отлични протеини. Протеини се съдържат в бананите, фурмите, смокините, зърнените и бобовите култури и много други храни, които консумираме всеки ден. Трите групи храни, които имат основно значение, са протеини, микроелементи и витамини. Най-добре е да си ги осигурим от богатите източници, които вече изброихме. Консервирани, преработени и рафинирани храни, плодове обработени с сяра, бяло брашно, бяла захар, бяло рис представляват некачествен материал за изграждане на здрава тъкан. Нуждата ни от животински и растителни мазнини не е толкова голяма, колкото предполагаме, но все пак имаме нужда от някакво минимално дневно количество. Инстинктивно търсим храни с такова съдържание. Например, слънчогледовите семки, фастъците, соевите зърна, ядките и авокадото, маслините и други плодове, природата е пакетирала огромни количества от най-добрите и вкусни мазнини. Няма нужда да търсим рафинирани мазнини, за да снабдим организма с необходимото количество. Мазнините, съдържащи се в натуралните продукти, са наситени с микроелементи и витамини и хиляди пъти превъзхождат рафинираните животински и растителни мазнини на пазара. Това, което казах за растителните и животински мазнини, важи със същата сила и за захарите и скорбялата. В своя натурален вид те изобилстват от микроелементи и витамини и е най-добре да се консумират непреработени. На сиропите и рафинираните захари са отнети микроелементите и витамините. Това са бедни по съдържание храни. Сладките плодове, фурми, смокини, стафиди, сладко грозде, добре озрели банани и други такива плодове са чудесни. Те са най-добрият източник на захари и трябва да се консумират сурови, а не приготвени от производители на рафинирани храни в консервна кутия. Да обобщим. Всяко завръщане към преяждане, което вероятно е било типично за начина на живот в периода преди да се предприеме гладуване, съвсем скоро ще доведе до ново увреждане на здравословното състояние. Научете се да бъдете умерени в храненето. Най-доброто средство за това е да се храните с пълноценни естествени продукти. Ние практически сме принудени да преяждаме, когато се храним предимно с преработена и рафинирана храна, старайки се да осигурим необходимите ни хранителни вещества от продукти, в които те липсват. Гладуването не може да ви поддържа в добра форма. Единствено установените, вкоренени навици са в състояние да направят това.